Добре бе, при вас, що се краде толкова много бе? Не се краде, просто такъв ни е икономическия модел. В смисъл? Да речем, че Андрей се взима краве кашкава от Каплан без да го плати. Това какво е според тебе? Еми, кражба. Не е кражба. Братовчет му гледа краве. Част от млякото, което вади, отива за мандра, която продава кашкавал именно в Калпа. И? Еми, това си е просто почерпка, бе. Що не отиде брачет му да го почерпи? Вече не се имат. Защо? Караха се за една нива 4 декара в Лещен. От дядо им останала. И двамата са искали да си правят къща там ли? Не, той брачет му даже не е имал никакви претенции към нивата. Обаче жена му не харесва жената на Андрей. Що не я харесва? Защото я е пратила при една фирма за дограма, за апартамента на майка й и не са й дали отстъпка. И какво? Еми, изобщо не е платила дограмата после. Как така не е платила? Имало е някакъв проблем с дограмата ли? Не бе, това ти казвам. Първо се е ядосала, че не са й дали отстъпка. Второ, парите за дограмата тя вече ги била сметнала, че ще ги даде от половината пари, които ще й върнат за мебелите. Ама не са й ги върнали. Защо е мислила, че от мебелите ще й върнат пари? Там ли реално е имало някакъв проблем? Не бе, нямало е проблем, просто някаква нейна приятелка си поръчала шкаф от същата фирма за мебели и на нея й били върнали 50%. Поне шкафа вече предполагам си е бил дефектен. Не, супер си е бил шкафчето. И как се нарича този икономически модел? Нарича се къдет мине номера ще бъде край. Аре бегам, аз ще ходя да пробвам да си взимам парите за едно горнище. Ако мине номера да влязат ни 50-60 евро. Ужас, бат.